Господин Димов, в начало на подготовката, с какви амбиции потегля Созопол? Като всяка на подготовка, всяко едно начало, амбициите са да се представим така по най-добрия начин в подготвителния период. Максимално добре да се подготвим, за да може по време на първенството да постигнем резултати, които желаем и деца вика да след един така по-разочароващ от към резултати сезон, да покажем отново нашето ниво и в крайна сметка да задоволим и претенциите на нашите фенове. Казахте резултатите, които желаете в първенството. Какви резултати желаете? Ами да коментирахме го и с тренерския екип. Резултата, ще гоним резултата, победата във всеки един двубой. И каквото се получи, но се надявам ние да я постигаме във всеки един двубой победата. Тук е момента да кажем, че наистина отбора, с който започваме подготовка, още от миналата година направихме едно обновяване. Едно обновяване, което беше необходимо. И сега продължаваме с него, тъй като мисля, че точно този първи полусезон от новия сезон ще бъде така решаващ да създадем основата на един отбор, който ще трябва по най-добрия начин да се представя. Залагам изключително на младостта. Много млади футболисти имаме, родени 2005, 2006, 2007 година и с опита и зрелостта на всеки един от нашите по-опитни футболисти да се получи стиковката и да бъде по-лесно адаптирането на младите ни футболисти. Във всяка една линия ние имаме и опитни футболисти и това се надявам да ни помогне. Може би ще има клатушкане, отчитаме го това, че резултатите не винаги ще бъдат такива, каквито желаем, но това е растежа и неопитността и на младостта, която дават. Едно такова клатушкане от към спортно-технически резултати. Но колкото по-бързо преминеме този период, толкова по-добре за нас. С оглед на казаното, означава ли, че Созопол няма да преследва влизане в професионалния футбол във втора лига? Не на всяка цена. Не на всяка цена. А и честно да си кажем, мисля, че не сме готови отново да се завърнем в професионалния футбол, но пък имаме реалната възможност да създадем тази основа, точно този първи полусезон, да създадем тази основа, за да имаме къде да стъпим и да надграждаме отбора, който смятаме, че можем да създадем. Като за начало на подготовка, един от традиционните въпроси, с кои футболисти се разделил Созопол до момента и съответно, кои са новопривлечените? 5 футболиста се разделихме, както по наше желание, така и футболисти, които получиха по-добри предложения. 3-мата чужденци, които бяха при нас, вече не са в този отбор. Също така Петър Зографов, разделихме се с него и с централен нападател Борислав Трендафилов, който подписа с професионален клуб. Естествено, на тяхно място ние сме привлекли и продължаваме да мислим около селекцията. Привлекли сме достатъчен брой футболисти, които може би не е сега времето да им споменавам имената, защото в крайна сметка в аматьорския футбол е малко по-различно, по-трудно, отколкото професионалния футбол в този период, тъй като футболистите са без договори. И смятам, че бройката в момента, с която започваме подготовката на новите футболисти, в момента те са 5, плюс един чужденец, който така мисля, че ще ни бъде една много силна и добра опция и ще трябва да вдигне нивото на клуба, на отбора, в чисто игрови аспект. Като същевременно чакаме и още 2 футболисти утре да пристигнат. По наша преценка добри футболисти от отбор от първа лига, които ще бъдат при нас. Те се състезаваха във втория му отбор. Очаквам наистина да ни бъде много трудно, но същевременно ще бъде така основна грижа с този млад отбор, който
правим, да направим тази основа. За мен това е основното, а и треньорите знаят много добре, че трябва да стъпим на нещо, което преди да надградим. В последните два сезона не беше тайна, че изпитвахте финансови проблеми. Сега какво е положението? Няма да ни е лесно, не го крием. Справихме се, т.е. ръководството на клуба се справи с определени финансови задължения, които имахме, и то по най-добър начин. Няма да ни е лесно, но убеден съм, че и пак въпреки трудностите ще успеем да го изиграем и този сезон, първи полусезон, така както трябва. От 1 месец ще мислим за следващата цяла година. Благодаря, много успех. Спасибо.